Сапунджиев. Апелативните магистрати постановиха присъда за Сапунджиев от 9 години затворно, тъй като той призна вината си, тя става 6 години лишаван от свобода ефективно. Той няма да има право да управлява автомобил 8 години, предишната присъда беше 5 години. Сапунджиев трябва да плати и разноските по делото. За да подкрепят родителите на Пауло, днес пред съдебната палата в Пловдив бяха дошли над 50 техни съграждани от Стара Загора. Всички те бурно аплодираха решението на съда, а после много от тях се разплакаха за малкия Пауло.